Един обавец от пясъчник. Сега да видим колко ще покаже кантара. Ето се закачват в тия перки. Така. Избършим обектива, че нещо мъгливо за да снима. Кантарчето хубаво. Епа майката. Четири. Виждали са? 4360. Хубавец. Ето го. Защо, че няма кой да ме снима. Ето удар. Гледайте, удар на живо от язовир Пясъчник. Над 300 на 230 метра. Обаче се отказа. Направо ги разцепих. Ще клъвнеш ли или няма да клъвнеш? Се отказа. Поне 15 пуснах днеска по едно килце. Дано да идват малко по-големи, защото ми писна да греба в тази жега. То се отказа. Биячките, офимката, живарника и хубавеца. Ай, тази се отказа. За после. Айдем пак красотата на язовир Пясъчник. Там е фрашкана с народ. Сигурно ловят големи риби. Айде и до после. Тук да снимем бивака. Бивака на Тоци 23. Бангията така закъса, че трябва да идат с хеликоптера да навадат. Айде.